Здравейте, аз съм Гадо Аз съм Едуард. и той е участник от България търси талант. Сега ще ни спретне един номер. Еди, дай да видим какво ще ми представя. Добре, имаме едно от тези карти. Напълно различни и разбъркани карти. Заповядай, разбъркай ги, ако не ми вярваш. Разбира се. Ето да видят всички, че ги разбъркваме много добре. Така, сега ще помоля да изтеглиш една карта. Ето тази иска. Добре, вземи я, покажи я на камерата, нека всички да я видят. Готово? Добре, сега искам да я върнеш тук. И сега с едно просто движение, ще тракте с пръсти и твоята карта ще отиде отгоре. Не! Как го направи човек? Това Хора, е вижте. картата. Да! Бате, много си добър. Добре, сега ще ви покажа всъщност как става. Ще сложа в средата, обаче този път ще е обърната, за да можеш да я виждаш. И с това движение елементарно, вижте, картата изкача най-отгоре.